Здравейте, приятели! Днес се включвам с едно много важно видео. Ще поприказвам на темата как влияе алкохола върху нашия организъм и съответно има ли полза, няма ли полза, как да приемаме и изобщо дали да приемаме алкохол. Ще ви бъда благодарен, ако ме ударите по един лайк. И разбира се, ако се абонирате за канала, защото виждам, че повечето хора ми гледат видеята, а съответно не са абонирани. По този начин ще подпомогнете мен и моят канал. Време е да започваме с същинското нещо. Преди това обаче искам да ви снимам прекрасното време, въпреки че е зима и че е студено. Аз, разбира се, съм с моят велосипед, който го карам целогодишно. Дори преди мъничко направих една тренировка на едни лостови, които са там долу. Даже бях запланувал да ви снимам тренировката за гръб и бицепс, но понеже имаше доста хора, не беше удобно, съответно изчаках да си тръгнах едните момчета, но след това дойдоха други хора и не беше изобщо окей да снимам. Но не се притеснявайте, ще снимам отново тази тренировка, защото знаете, че повечето неща, които ги правя, са изпитани, така че със сигурност нещо, което видите в моя канал, може да го направите вие. Та, освен прекрасното време, освен че съм с велосипеда, ще поприказвам за нещо много важно, защото преди време бях обещал да снимам видео точно на тази тема за алкохола и така нататък. Така че останете с мен до края на този клип. Да започнем с същинското на клипа. Как въздейства алкохола върху мозъка и нашите органи. Даже ще използвам жокер, моят телефон. Съм се написал някои неща, които не трябва да забравя да ви ги кажа. Така, алкохола въздейства различно върху различните хора, но като цяло ефекта зависи от концентрацията му в кръвта. Веднага ви казвам, значи човек става леко бъбрив при концентрация от 0,5 до 1 грам на килограм телесно тегло. От грам до грам и половина след хората стават шумни, буйни и така нататък, а след това стават сънливи. При повече от грам и половина се предизвиква гадене, повръщане и така нататък. При повече от 3 грама вече се води до загуба на съзнание и така нататък. А световният рекорд, хора, знаете ли колко грама на литър алкохол е? Може да паузирате клипа и да пишете долу в коментарите, ако желаете. Веднага ви казвам, световният рекорд е 15 грама на литър. За този рекорд не знам как са го постигнали с какъв алкохол, но лекарите определено са се мъчили да направят какво ли не човека, за да остане жив. Както и да е. Започваме с същинско. Няколко научни статийки ви казвам за метаболизма и алкохола. Алкохола, знаете, се приема перорално и той бързо се всмуква в стомаха. Тоест едни 20% се смуква в стомаха и 80% се смуква в тънките черва. Това като процес е доста бързо и съответно се разорбира до 90-95% и след това преминава в урината. В крайна сметка този приет алкохол се изгаря и в смисъл може да се оползотвори като една калорична и крайно непълноценна храна за нашия организъм. С две думи, употребата на алкохол е доста калорично нещо и съответно може единствено само да повиши вашите килограми и да няма никакъв положителен ефект или поне положителен ефект да бъде абсолютно минимален. Като негативни последици се за разграждането на алкохола, то се извършва главно в черния дроб и в по-малка степен от бъбреци, стомах и така нататък.
Няма да задълбавам научни статии на какво се разгражда, как се разгражда и така нататък, но всеки знае, че вреди на черният дроб алкохола. Нещо друго, което е много важно. Ежедневно може човек да разгражда до 150 грама чист алкохол, което се равнява на около 250 грама водка. Тоест 250 грама водка може да разгражда вашия черен дроб. Но това нещо е максимума. Тоест не значи, че трябва да пиете всеки ден по 250 грама. И статистиката е казала, че ако се пие всеки ден 150 грама чист алкохол, т.е. 250 грама водка, след 15 години около 80% от хората, които го правят, развиват цироза на черният дроб. Така че може да си направите някаква сметка. За какво става въпрос? Няма да ви казвам как влияе върху мозъка, върху мозъчната кора и така нататък. Просто давам някакви супер базови неща, за да може един нормален човек да си направи сметка, като гледа това видео, да спре или поне да намали до голяма степен приемането на алкохол. Няма да задълбавам в повече научни статии, а ще кажа най-важното нещо. Как влияе алкохола върху тренировките, върху нашите мускули и като цяло има ли полза за спортуващите или не. Защото доста неща съм чувал, как се пие бира след тренировка, как това, как онова, бире на мая и така нататък. Да започнем с първото нещо. С надаването на тегло. Защото това е най-важното нещо, защото, както казахме, алкохола е доста калоричен и съответно вие, когато пиете алкохол, започвате да надавате тегло. Алкохола съдържа много захар и много калории. Съответно, само по себе си е адски калорично нещо. В повечето случаи тези вещества в алкохола са въглехидрати и захар. Колкото по-висок процент е чистия алкохол, толкова повече калории има в себе си. В допълнение, алкохолните напитки могат да блокират и като цяло метаболизма и след това може по-късно да имате проблеми с разграждането на мазнините и така нататък. Именно поради този факт се смята, че калориите от алкохола са абсолютно празни калории. Това означава, че нямат никаква хранителна стойност и не съдържат абсолютно никакви хранителни вещества. Давам пример. Смесените питиета увеличават общия прием на калории. Какво значи смесени питиета? Това е тип като коктейли. Примерно пина колада и така нататък. Те съдържат мазнини. Много мазнини, съответно и въглехидрат. Обаче пък, примерно, виното, бирата имат също високо съдържание и на въглехидрат. И съответно, както знаете, се появява при редовен прием на бира, бирено коремче и така нататък. Друго нещо, което е много важно, когато приемате алкохол, ви се увеличава вашият апетит. Сигурно, предполагам, сте забелязали, когато пиете алкохол, апетита ви нараства драстично, защото алкохолът действа като стимулатор на апетита. Така че ако пиете, най-вероятно ще хапвате и повече. Общо взето, защото когато пиете, с пиенето ще хапвате и нездравословни храни и естествено нещо високо калорично. И далеч съм от факта, че може да пиете и да ядете някаква здравословна храна. Но като цяло това нещо влияе адски негативно на самият организъм. Другото, което е, прекаленото голямо количество алкохол се превръща в чернодробни мазнини. По-късно тези мазнини се пренасят в кръвообращението и най-накрая се пренасят като телесни мазнини. В допълнение искам да кажа, че алкохола потиска централната нервна система и забавя функциите на вашето тяло, включително и функцията на черния дроб. И като цяло метаболизма се забавя. Общо взето, това са нещата, които негативно влияят. Също нещо, което се сетих, е, че алкохола доста дехидратира. И има съответно много лоша функция на организма, че ви кара да ходите по-често по малка нужда до тоалетната
и действа като диуретик. Това нещо не е полезно, това нещо е вредно, защото в по-късно видео ще обясна за дехидратирането и така нататък. За добавките, които помагат за дехидратиране, но алкохолът дехидратира вредно организма. По този начин разрушава, нарушава, искам да кажа, нашия тренировъчен план, намаляването на времето за тренировките, забавянето на растежа на мускулната маса и така нататък. Защото знаете, че всеки спортуващ човек и здрав човек трябва да бъде добре хидратиран. След това нещо друго, което алкохола прави, той намаля производството на енергия. Съответно, повишава кръвното налягане и увеличава сърдечната честота, което, когато правите някакви упражнения, води до абсолютно ниска ефективност, до загуба освен на мускулна маса, загуба на мотивация. Така че нещата не са толкова прости, както изглеждат, а са с натрупване. Съответно, когато консумирате алкохол, имате по-ниска скорост на протеиновия синтез. Т.е. когато не консумирате алкохола, консумирате алкохол след тренировка, протеиновия синтез ще бъде доста с по-ниска скорост. Разбира се, зависи това нещо от дозата на алкохол, но все пак като цяло това нещо трябва да го отбележим. Съответно, последиците, аз сигурно ги знаете, но все пак да ги повторим. Махмурлук, който има. След това, когато пиете алкохол, на следващия ден най-вероятно пропускате тренировка, защото естествено нямате мотивация. Като цяло мускулния растеж и възстановяването ще бъде доста по-трудно след приемането на алкохол, защото, както казах току-що, забавяме протеиновия синтез. Друго нещо, което искам да отбележа, че алкохола намаля нивата на някои хормони. Тоест има негативно влияние върху хормоните и като цяло върху организма. Най-напред върху хормона на растежа и след това намалява, по-скоро разрушава нашия сън и по този начин се намаля и нашият хормон на растежа с до 70%. Като цяло има влияние и за разграждането на мазнините, и за тестостерона в тялото, а знаете, че това е хормона, който ни държи свежи и реално ни държи силни. Какво друго да кажа? Кортизола също. Това е хормона на стреса. Кортизола се увеличава, когато се приема алкохол. Съответно, в дългосрочен план, ако се приема алкохол, може да се развие диабет заради мазнините в тялото, но и като цяло. Просто ги нахвърлям така нещата, защото тези неща са много важни. Няма да ви ги структурирам изцяло по начин, по който са научно доказани. Просто искам по най-лесният и достъпен начин вие да ги разберете. И като цяло алкохола унищожава имунната система. Нещо друго, което винаги чувам от хората, които ги тренирам, аз излизам да пия само по едно питие и се прибирам. Какво значи по едно питие? Веднага ви казвам. Една чаша шампанско ли да бъде? Чаша бира ли да бъде? Един шот ли да бъде? Една ракия ли да бъде? И веднага ще ви кажа, тук съм си извадил от интернет калориите за алкохола. Една чаша от 100 мл шампанско са 100 калории, т.е. 100 празни калории. Една чаша от червено или бяло вино от 200 мл, това са около 170 калории. Може да си представите, 170 калории са в една единствена чаша вино. Водка, 40% водка, 40 мл от нея, т.е. малко по-малка чашка от половинката, която се сервира в заведенията, това са около 100 калории. Т.е. на 50 грама алкохол имаме над 100 калории. Знаете, че има хора, които пият една голяма водка или две големи водки. Смятайте колко калории може да приеме човек с сядането на масата. Но с водката, нали, ние ще приемем друга храна.
ние след това ще огладнеем и така нататък. И като заключение мога да кажа, че трябва да, когато се пие алкохол, съответно всеки, нали, понякога си позволява по една чашка и така нататък, просто ще ви дам съвети, ако пиете алкохол, какво да правите. Трябва да избягвате храни с високо съдържание на мазнини и въглехидрати, защото отделно приемате от алкохол въглехидрати, просто такива храни трябва да избягвате, трябва да се придържате към протеинови храни и зеленчукови храни. Най-добре да пиете някакъв по-слаб алкохол, примерно като бяло вино, например. Също трябва да избягваме и коктейлите, защото те съдържат много захари, те са наистина много вкусни, но със сигурност няма да остане само по едно коктейлче и по една чашка. Какво друго да ви кажа? Ако трябва да избирате между алкохол да пиете преди тренировка и след тренировка, по-добре е да го изберете да пиете алкохол след тренировка. Защото поне знаете, че по време на тренировка ще сте изразходили една част от калориите и след това съответно ще наваксате с тези калории, когато седните на масата. Моят личен съвет е алкохол дори в малки количества да не се пие, защото знаете на българина, когато му се каже да пие по 50 грама алкохол или по примерно една чашка вино на седмицата един път, той прекалява винаги и със сигурност така се получава. Така че аз винаги съветвам хората, които ги тренирам, да избягват алкохола до 0. Това мисля да бъде, хора, от мен за днес. Надявам се да ви е бил полезен този клип. Ако е така, може да ми ударите по един лайк, може да се абонирате за канала и да цъкнете камбанката, защото на всеки няколко дни качвам по едно ново и полезно видео за вас. Това мисля да бъде от мен за днес. Казвам ви чао, бъдете здрави, не прекалявайте с алкохола и ще се видим само след няколко дни с ново и интересно видео. Може да пишете долу в коментарите, ако нещо ви интересува или искате да споделите с мен. Чао!